Този край на България успява да се открои с красота дори в сивотата на зимата. Но как се спасява църквата на село, напуснато от хората? С тази мисъл пристигаме в Иванча, удавена в тишина. Тя напомня стотици други български села, в които постеят още толкова църкви. Храмът Свети пророк Илия е построен през 1885 година от търновския майстор Бошко Христов и изографисан от ревненския изограф Цаню Захариев. Една от стените е вкопана в земята поради денивелацията на терена. По тази причина и заради високи подпочвани води в сградата постоянно избива влага. В доста окаяно състояние е църквата и вътре, и самия покрив има течове. Нали, подменили сме така по някой цигла да ни тече, да стигне до там, че да се порути църквата. Средства от 8-9 години не са отпущани за църквата, за поддръжка, за ремонт. Абсолютно никакви средства от никъде не са получавани. Иконостасът е уникален не само с прелестната възрожденска топлина на образите, но и с рядко срещания подпис на прочутия ревненски изограф. Той стои на иконата на Христос в дясно от царските двери. В момента тези икони, достойни да блестят в най-големите музеи на Европа, са покрити едновременно с креш и мухъл. Иконите са в окаян вид, защото пролетно време има подпочвени води, които влизат в църквата, влагата съсипва иконите. Ние можем да, ако ни бъдат предоставени иконите, да ги реставрираме и да ги експонираме и да предоставим адекватни копия на църквата и да ние обезсмисляме като свето място, като Божи храм. Нека да оставим копията, защото това, което се вижда зад мене да се похабява, е безумие. Свещниците на храма с образи на светци и сцени от Евангелието също са ценни, но имат нужда от реставрация. Ясно се виждат пораженията, причинени от животни, потърсили тук убежище от студа. А през пролета влагата е толкова силна, че на пода се образуват малки локвички. Православната църква няма пари за ремонт на храма, но при добро сътрудничество с музея могат да бъдат спасени поне иконите. Отношенията са ни с Русенската митрополия са прекрасни и винаги сме намирали разбиране. Те естествено като институция се опитват да съхранят това, което имат. Възможности им са много малки, защото всяко селище имат по един или два храма. Самото опазване на храмовете е трудно. Опазването на иконите е още по-трудно. То изисква допълнителни средства. Директорът на музея вече има опит в спасяването на икони от други бедстващи църкви в околността. Успял да намери средства за реставрация и после реликвите станали достояние на широката публика. Така и светините от този храм сега търсят своето ново, сигурно място. Докато някой ден в село Иванча, при Бог и при опазаните икони се завърнат и хората.